Мащабна акция за пътен контрол се проведе днес след обед във Врачанско. Екипи на сектор пътна полиция спираха всички движещи се автомобили в посока Оряхово в местността Череша. Операцията беше по метода широко обхватен пътен контрол. Проверяващите следяха основно за няколко неща. Целта на операцията е установяването на неправоспособни водачи, автомобилен контрол, наркотични вещества, редовност на документите, наличие на застраховка, гражданска отговорност, винетни стикери. Част от спрените водачи приветстваха организирането на подобни акции, тъй като по този начин ще бъде затегната дисциплината на пътя. Дисциплина на шосето. А дисциплината изчезна вече от нас. Аз съм 35 години на вола. Да. При установени нарушения пътните полицаи санкционираха водачите. Липсата на част от оборудване в колата беше една от най-честите причини за издаване на фиш. Друго имам само триъгълни колеси. Може и да на някъде из колата, ама като е служебна и просто не знам къде се намира. Подобна специализирана операция по метода широко обхватен пътен контрол се проведе на територията на районно управление Бяла Слатина във вторник. По време на нея бяха проверени 27 моторни превозни средства и 34 лица. Констатирани бяха 8 нарушения, за които са издадени 3 акта и 4 фиша по закона за движение по пътищата.